Чухте предаването Слово за днес, което се подготвя за излъчване от студио 865, българския партньор на Транссветовното радио. Слушайте ни всяка неделя от 21 часа и 15 минути на 1548 кГц средни вълни. Писмата с вашите отзиви и препоръки очакваме на адрес студио 865, булевард Генерал Тотлебен, номер 57, пощенски код 1606, град София. Повтарям, студио 865, булевард Генерал Тотлебен, номер 57, пощенски код 1606, град София. За онези от вас, които имат достъп до интернет, ви каним да ни слушате на нашата интернет страница www.християнскорадио.net. До чуване! Радушаме интересамento менса малален. Томен шунени романи програма по Транссветовно радио. Оневой занико предаване е девлес по гласа. Томеца като студио си Наталия Георгиева и Начко Зарков.